Ork.Char-Kyamil. Gunay-a aynen dansing'a aynı çok var sizi de bu var. Haydi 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 haydi. Ya da tipikte aynen dansing'a. Ya sonu te. Bu Gunay. Salon. Bir dakika. Yıskın da bu Gunay'a dansing'a. Şef ona mekana vesel salon. Miki. Aynen bate. Ho ho. Aynı ben çok aynı da. Aynı ben sıkı batı. Соло. Искам и Диан. С негото прекрасна съпруга на Нансинга. Айде, Диан, я няма таки, брат ми. Айде, бате. Барабани, искам да поканя певеца и певицата на оркестър Чар на Дансинга. Ама искам яко да играете, яко, яко. Шефа на ресторант Водолея и шефа на най-луксозните автомивки Митко Айнджи, айна нам сега! Айна Матей! Айна, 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 айна! Искам да поканя мода, не ще е ви мода, най-добрите гад Шумен. А, Пешо, айде Пешо. Провадия, Мелиса Маркет, шефовете, айде на сега! Yeah.
Hajde mate! Ček! Hajde naši ga! Най-големият маркет в село Граднарово, маркета Колео. Айде мате на нас сега! И най-големият маркет в село Величко, на нас сега шефовете. Айде Лондоно! Гост от проводия и син, и зина, и леля се вижда нансинга. Айде, мате, айде, айде, проводия! Кямил, ти си брат ми, Кямил, за проводия нещо, нещо за проводия. Айде, Кямил! Айде! Чо, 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 чо! Айде, проводия! Италия! Айде, Валю! Аз съм едно пи!
Star Backboys.